Go. I'm just gonna drop the gun after. Не одобрявам това нещо като зъболекар. Ако това е моето дете, аз никога не бих му извадил зъба по този начин. Има усложнения, за които аз като зъболекар искам вие да знаете, че са налични и да, могат да се случат. Ако извадите зъба на вашето дете, когато му сложите конец или някакъв друг метод с врата или какво ли не, вие може да коствате това закапката му да бъде променена за бъдеще, когато пробият новите постоянни зъбки или усилно кървене. Също така инфекция, която може да попадне в раната след като вие извадите този зъб. Този конец не е стерилен. Всичките тези съоръжения, които много родители виждам да използват. Много често родители ми задават този въпрос: боли ли изваждането на млечен зъб на моето дете? Не боли. Ако боли, това е защото този зъб, който се клати, тъй като той вече няма инервация, няма нерв, той се държи на меките тъкани, на венеца. Тогава този зъб, това, което детето ще усети, е как той се разкъсва от венеца. И всъщност това не е болезнено, защото тук при нас имаме всякакви методи, с които децата не усещат абсолютно нищо по време на изваждането на един млечен зъб. Този и много други въпроси, свързани с пробива на зъбите и много належащи казуси на много родители, сме заложили в нашия продукт програма Мисия здрави зъбки, а за нея може да разберете от линка в описанието.